Здравейте, уважаеми зрители! Днес гостуваме в село Белица, община Любимец, на дамите от женска певческа група Росна Китка, които пеят автентичен фолклор. Освен, че пеят много добре, те днес ще ни покажат и какви интересни ястия готвят. До мен сега са две от изпълнителките. Те ще се представят как се казват и какво ще ни приготвят. Здравейте, казвам се Петя Карамфилова. Ще готвим бомбар, наречено при нас се казва бомбар. Това е ястие от месо и прас. Лук. Вие как се казва? Дърчетенева една кева. Какви продукти са необходими, за да се приготви това ястие? Продукти месо. Това обикновено го готвим, когато колим прасето. Прас, лук и месо. Това е, което е основното. Това е основното, да. И обикновено на бъдни вечер или на Коледа. За Коледа, когато се колят прасетата. Колко месо е необходимо, така, за едно средно голямо семейство? Ами то зависи от гостите. Значи в случай, когато имаме много гости, приготвяме, айде да кажем, сега за момента готвим 2 кг свинско месо, прас, лук около 10-20 стръка, защото трябва да е много. Така. Повече месо или повече лук? Месо. Повече месо. Ами добре, нека да започнем с приготвянето. В предварителния разговор споменахте, че от предната вечер започва приготвянето на това ястие. Да, защото праслука е доста и става бавно. Ние си го приготвяме от вечерта, си го нарязваме. И когато вече заколим прасето, почваме да приготвяме, което трябва. Само лука си го нарязваме предварително, да ни е готов. Традиция ли е тук във вашето село да идват комшиите да помагат? Задължително. Задължително е традиция и това се е от години. Даже и вечерта да се събираме пак повече жени, да си нарежим пръза. Да, да става бързо. А вече за прасето там са много. Помощници винаги има. Да. Интересно ми е, докато приготвяте, докато режете лука, аз искам сега и другата дама, така ще държа микрофона да ми разкаже. Обичате ли да си припявате? За какво си говорите? Пе. Който може пее. Какви песни пеете тук в Белица? Народни. Стари, автентични, такива песни. От вашия край? От нашия, да. От нашия. А как ги издирвате? Или от вашите баби, майки? Да, от бабите, което е останало, което знаем, което не знаем, търсим и така. От бабите, всичко е от бабите. Какви други ястия приготвяте тук местни, които са характерни за вашето село? Да, ами, значи, днеска специално това, което ще покажем, то се казва вита баница, ама при нас е оркозун баница. И после калманските валък, не знам, кумовете при нас не са кръстници, кумовете са калмани, им казват. И затова ястието се нарича калманските валък, това ще приготвим. Баничките, които са гюзлемета и катмери. Друго вече... Това са си местни ястия. Да, това, което най-често се приготвя и това, което сме запомнили ние като малки. Как съхранявате празия лук? Празия лук, като го купим, го слагаме в кофа. Кофа с пясък, аз го слагам. Кофа с пясък, значи някъде до тук е в пясъка, покрит с пясък. И някъде не на студено, не да е вънка на студено, а в хладна стая. И така стои вече, да, в мазето стои до другата година. Какво друго отглеждате като насъждения, като препитание, земеделски култури? Земеделски, домати, краставици, динята, бустан наречен при нас, с това са. Да, Любимец като цяло и селата около него са известни динята с вкусните дини. Да, това е.
домати, краставици, такива работи. Кои дини са по-вкусни, червените или жълтите? Ние сме само с червени, жълтите не сме ги гледали. За нас червените са най-вкусни. Българските? Да, да, естествено български. Да ни разкажете на времето, когато не е имало фризер и хладилници, как сте съхранявали свинското месо? Значи аз помня, моите баба и дядо са слагали в буркани. И те като нарежат, например, така месо, слагат си го в буркана, после другома с сол и с такова. И отгоре буркана го заливат с мас, която се получава от това нещо. Като го стопят, го заливат с мас. А слушам още по-навремето, някой в... Те съндъци ли са, не знам какво са го правили, пак там са слагали, но не съм го видяла. Това, което съм видяла, е бурканич. То имаше и зими, които пък в качета някой навън, месото замръзва осолено. При нас ние не правим така. Вие нямате май толкова студени зими? Да, точно, и не можем да го сушим, да го... Не го сушим, просто го трябва да е някъде прибрано. Лука вече е нарязан. Сега режем малко мазно. Предимно го вземаме от корема на прасето, за да може да ни пусне мазнина. И значи режем си мазното и го слагаме вече на огъня да почне да се готви. Да стане на пръшки. Да стане на пръшки, да. После вадим пръшките, слагаме месото, което ни е нужно. Обичате ли много пръшки тук? Да. По колко прасета гледате? И по едно, и по две на някоя къща, кой както желай. Аз гледам четири, така че не знам. А освен прасета, какви други животни се гледат тук? Кошки, овце, който има козички. Млякото имате ли си мандра, където го събирате? Идват от тук и вземат млекото. Да. Добре, вече сме нарязали. Сега какво предстои? Сега слагаме мазното вече на огъня да се приготвя. Режем месото да ни е готово и продължаваме. Месото трябва да е на ситни или по-големи късове? Не, и то на малки, просто става по-бързо се приготвя, тъй да е то на ситно. Колко време ще му е необходимо? Поне два часа. Да, до крайния завърших с всичкото вече да е готово. Неумерен или насилен огън? Неумерен става по-добре, става по-вкусен и пак зависи от продуктите, които са вътре. Така че 2 часа горе-долу е добре. Нарязахме мазнината и тръгваме да готвим вече. А през това време ще се нарязва? Нарязваме месото да ни е готово, докато се стопят пръшките. За да се стопят по-лесно пръшките, слагаме вода, защото те не могат на един път да си пуснат мазнината. Затова слагаме вода да не загорят. Значи литър и половина. И слагаме пръшките. Вече почваме да бъркаме, докато станат на пръшки. Това е, сега ще изчакаме да станат пръшките, докато станат, приготвяме месото и продължаваме. Трябва да се изпържи месото, накрая прибавяме праслука, изчакваме и него да се изпържи и сме готови за масата. Важно е да допълним, че се бърка непрекъснато, за да не загори. Да, да, бърка се непрекъснато. Задължително се бърка много, за да не загори, защото като загори не става нищо. Вкуса вече е различен. Съвсем различен. А само да допълним някакви подправки. Подправки не слагаме, защото то прас лук, само червен пипер и сол, нищо друго не слагаме. А после вече при готовото ястие някой го еде с оцет и чесън задължително. И с ракийка. Ракийката, тя се е още преди яденето. Еми добре, и да изчакаме тогава. Да, сега продължаваме с месото и изчакваме да станат пръшките. Къде ви споменахте, че така обичате да си припявате, да помоля поне един куплет на една песен така, от вашия репертуар. Предполагам, че песните са свързани с вашия бит.
Мари Тудоро, Тудорке, Марио нашка изгоро. Марко ме рачеш, не рачеш, барема еднаш погледни. Барема еднаш погледни, еднаш ке натрагнуване. Вие вкъщи пеете ли си? Ем понякога. На времето нашите баби и майки било и традиция, докато правят да. Нещо да пеят. И като са женали, са пяли, като са работили на нивите. По-леко като че ли им е ставало. Еми, сигурно. А на вас? Пак така е. Сега вече пръшките ни са готови. Вадим ги, защото те ако се готвят, много се препържват и не става хубаво. Трябва да ги изкараме. Ето ги пръшките, изкарваме ги и слагаме месото. Продължаваме да бъркаме вече, да готвим. Трябва да изчакаме да ни се приготви месото, да се опържи хубаво, да сложим праслука и продължаваме. Това нещо се прави докато обработват другата част от прасето, така ли? Ние през това време, докато другата се обработва, си приготвяме дроб. Дроба си го слагаме в тавите, си печем дроба, който го слагаме най-напред, като седнат мъжете да има ко да замезят. И така, пръза е най-накрая вече при готовото ястие. Отделно си печем само месо, наречено кебаб. Колко от месото слагате, когато заколете прасето? Ами, всичко зависи от хората. Мога да ви кажа за вкъщи специално, какво слагаме. Един абут от прасето, прасе, което е не по-малко от 150 кг, един абут се ме отива за деня. Било, защото слагаме от бута и има вътре ни малки рибички, които им казват мъжете, не мога да го обясня, какво значи малки рибички, се слагат в бомбара. Отделно, като е малко, слагаме от бут, предимно задния бут ползваме. Да допълним за бомбара, което трябва. Двете ви режим пак само месо, което го печем отделно. И това е. За другия ден, вече като стане, обработваме за вкъщи. Сега вече месото ни е готово. Слагаме малко сол да се овкуси. И слагаме праслука, който продължаваме пак да готвим. Продължаваме да бъркаме вече до готовност на праслука. Накрая слагаме червен пипер и сме готови с нашето готвене. Докъде стигнахме с приготвянето на ястието? Праслука почти е омекнал, но трябва още за да се изпържи. Едно време бабите казаха да се каурди, са хубаво, за да мирише на сладко. Затова не сме още готови на цяло, но почти вече сме към края. На какъв етап сме вече от готвенето? Вече всичко ни е готово. И праслука, и месото. Остава само да сложим червения пипер. Слагаме го. Той е пак според количеството. Тук имаме една супена лъжица червен пипер. Бъркаме малко с него. Сме готови. Можем. Ето и малко го махаме от огъня, да не какри толкова много. Сервира се още, докато е топло.
Ето това е готовия вид на тъй наречения бомбар. Бумбър. Необходими продукти. Свинско месо 1,5 кг. Сланина 500 грама. Праслук 10-15 стръка. Червен пипер 1 супена лъжица. Сол на вкус. Продължаваме с следващото ястие, което ще ни приготвят дамите от село Белица. Да ми се представите. Казвам се Христинка Василева Бояджиева. Казвам се Елена Милушева Бояджиева. Тя ми е снаха. Охо! Значи трябва да се получи изключително вкусно ястие. Снаха и свекър. Би трябвало. Да, но... Няма да си слагате тайни съставки, скрито една от друга. Няма. Ще предаваме опита на младите вече, те да почнат да точат и да правят баниците. Разбирам, че днес баница ще ни приготвите. Да. Каква е? Какви продукти са необходими? Баницата се казва уркозун баница. Уркозун, това е действителност. Ей, това на шалварите, усукана връв, така завита, хубаво, и така са се поддържали на дядовците шалварите едно време. Това значи, че баницата ще бъде завита. Ще бъде, ей, така ще я увиваме, като уркозуна завита. Какви продукти трябват? Ами, основно брашното трябва, яйца, мая, сирене и за по-лесно разточване слагам щипка захарче и оцетче, съвсем мъничко, една кафена лъжичка, малко сода бикарбонат, сол и кисело мляко 5-6 лъжички. Домашно ли? Домашно е киселото мляко. Задължително. Да. Ами добре, аз предлагам, докато започнете да замесвате и да ни разкажете за живота тук в селото, за поминъка. Ние сме бустанжи хора. Сина и снахата са с това. Аз помагам или готвя на работниците, или в парника почистваме там пичове. Там много процедури има, докато излезе на нивата бустана. И трудоем кое, да. Да. Кажете, как минава един ден на бустана? Ами, общо взето, не минава лесно. Работата е от сутрин до здрач. И трудоемко е, както казах, минава се през много процедури. Значи прави се една присадка на денята, за да тръгнете, като нашите почви са чернозем и са по-тежки почви. А основата на денята подложки използваме, значи вече кой каквото иска, на тиква, на картуна, за да жилата е по-дълбока на тия двете растения, за да могат да пробият нашите тежки почви. Основно с това се занимаваме. Деня. Разбирам, че има така приемственост между поколенията, не само в работата, а и в предаването на традициите. Помагате на вашата свекърва. Припявате ли си често вкъщи?
как вашето семейство спазва традициите по време на празници? Да, доста често се припяваме. Значи, в кръга на шегата моя мъж казва, тъй като и малката ми щерка се занимава с пеене, тя е на 9 години. Значи и трите се припяваме доста честичко. Това значи сплотено семейство, да. Много е похвално. Рядко се среща снаха, свекърва, така добре да се разбират и да се усмихнати и двете. Виждам, че сте усмихнати. Не е само за предкамерите, нали? Стараем се. Слушат ли младите? Младите слушат и ние и слушаме. Това е много важно. И ние да слушаме тях. Да ни им пречим, да им помагаме. Може ли сега, докато да кажем междувременно какво правите? Ами сега ще направим, пресяхме ситото, да може да влезне въздух вътре, да стане по-хубаво тестото. Сега слагаме хладка водичка в маята. Ще разбъркаме. Да, ще да се да стопи. През това време можем да слагаме яйцата там да бъркаме. Да. Значи лъжичка захар за това количество. Сол. Сол. Лъжичка сол, за да шупне маята по-бързо. И сода бикарбонат, цялото количество. Нали да, така? Да. Това е горе-долу една такава чайна лъжичка. И разбъркваме. Хладка е водичката. Да се разтвори. Да се разтвори, да. И да се активира по-бързо. Това е жива мая на купчета. От кого сте се учила вие? От майка или от свекърва? Значи в случая аз 23 години вече съм в тая къща. От свекърва ми. Значи трябва наистина да сте и много благодарна. А пък аз от моята майка. Тя ме е научила, когато идиш в чужда къща, да умееш да точиш. Тя ме научи да точа и когато свекървата се връща от баира, гледа отдалече, вика, блазейте на камиона качени, снахати точи, погледни към огнището. Там правя баниците. Ще запеете ли една песен двете заедно, докато приготвяте баницата? Да, с удоволствие. Коя песен да запеем? Не са е... Де са е, чуло и видяло, мари ерген за мома да плаче. Ерген за мома да плаче, мари като Никола Зарадка. Като Никола Зарадка, мари хем плаче, хем люто кълне. Хем плаче, хем люто кълне, мари да даде Господ Радкеле. Да даде Господ Радкеле, мари кога са Радке оглавиш. Кога са Радке оглавиш, мари оглавиш, да са ожениш. Много хубава песен. Вие във вашата група пеете такива, които са свързани с вашия бит и поминък. Да, всички са такива. За труда, за едновремешните, адети, оран, копан. За това се пие. И нямаме съпровод, нищо, просто ние самички си се организираме, си издирваме. Тук има една по-възрастна жена. Ходим постоянно да я питаме за обичаи, за песни. Добре да кажем сега, че докато се разтваря маята, разбивате и яйцата. Да. Колко яйца? Виждам, че един жълтък сте отделили. Два жълтъка отделихме, после като готова. Таса баницата да я намажеме отгоре с жълтъка и тогава да се пече. Има гладка коричка отгоре. Така, маята е готова. Така, малко... Да сложиме. Чакай, маята вече може да е сложим. Маята е шупнала готова. Иска ми се да ми кажете и за носиите, колко са стари, откъде ги имате? Специално от престилката и това ми са от моята майка.
Даже инициалите са написани. Това са автентични, едновремешни престилки и сукманите, и ризите. Всичко е от тях наследено. И го съхранявате. Съхраняваме го, да. И така, като има случаи да се използват. Сложим малко две лъжици. Две, може и три. Така, и мъничко содичка ще сложа. По какви поводи месите тази баница? Ами, по всякакъв повод. Тя е... И за делник, и за празник. И за делник, и за празник, ама повечето през зимата я правим, за да може да се яде с зелева чорба. Много е хубава. С припечена чушка отгоре, баницата. Мисля, че е готова. Така. Измила съм си ръцете предварително, запретнала съм ръкави и започваме да... Дай мъничко, първо е с това. Така, брашното е повече от килограм, но тъй като искаме да направим и гюзлемета и там катмери, ще отделим от готовото тесто да направим и такива работи, защото и големи семейства има и трябва да се слагат повече материал, да можем да направим всякакви... Да нахраните семейство. Да, ястия, да. Катмери. Особено за Коледа. 4 именника бяхме, 3 вече останаха. Така че трябва да е много голямо количеството. Разбирам, че това е тестото, което си е като основно за всичките тези... Да, да, да. Това са. До каква готовност трябва да се умеси тестото? По-твърдо или по-меко? По-мекичко да е, да може да се точи лесно. След това заради маята трябва да втаса, предполагам. Втаса, да. В един съд слагаме, да, гореща вода и като сложим е задушиме, тя се повдига. Това, предполагам, се прави когато е по-хладно време. Да, когато е по-хладно, иначе даже... Можем да я занесем в оранжерията, където е покрито, топличко, бързо-бързо бухва. Майсторлъка на баницата е да се меси много. Много, докато се изпотиш, трябва да я месиш, да я праскаш, да я репкаш. Такава става хубава. 100 пъти трябва да я тупниш. Няма да я тупам, ама ще я помачкаме. Това съм чула, че е за козунака за хубаво тесто, ама явно и при баницата въжи. Баницата, да. За баницата е много важно. Предали ли сте това умение на вашата дъщеря, на вашата внучка? Ами, е къде снахата? На нея го предавам, ама и... Тока не ми се получава баницата. Още не знам. Вземат... Докато има кой да я прави. Докато има машин, определено. Уважаеми зрители, видяхте вече как е замесено тестото. Престояло е малко. Да, да се отпочине 10-15 минути. Отпочива се. Сега, тъй като е доста количеството, разделяме, оставяме една част за катмерите и гюзлеметата, а другата част започваме да правим баницата. Първо ще я разделим на 6 парчета, 6 топчета. Толкова кори ще излязат. Да, толкова кори ще излязат. Трябваше с ножа. Как се нарича този уред, с който режете? Огрипка. Това е кръга. Огрипката е ръцете да се изтържиш, да се разделиш. После да обръщаш катмерите на огъня. Доста думи, да, така, от местния диалект имате. Думи, да. Кажете още някои, които са характерни за вашето село. Думи. Използваме най-различни турски думи. Довар, например, на оградата. Довар можем. Мердефен на стълбите се казва.
той в процеса на говорене са... Идва си естествено да си ги кажете. Да. След като се умесят ли трябва да втасат? Така, след като се умесят, да се направят, готова в завършен вид, трябва да я сложим да таса. Подмазваме направо с разтопената мас. Разтопена е маста. Разтопена е маста, да. И я подмазваме. Малко бършенци. Освен със сирене, с какво може да се налага тая баница? Може и с сирене, може и без нищо. Тя не е характерна с пълнежа, само така. Баница си, тестото си. Слушай. По-дебели или по-тънки кори се правят? Най-напред са дебели, после ще гледате. Добре. Нова ако друго и после правим по-голяма кора. Малко така и давам навън, да се разтигла. Ако вижда, че залепва, посипвам бръшенце. Замръкна Янка на баир, Янке ле мари хубава, че и са вода препило, Янке ле мари хубава. Че си в село отиде, грабнала бели бакари. За вода Янка отиде на само дивско кладенче. Там си завари намери, дор трима млади черкези. Черкези Янка думаха, Янке ле мари хубава. Я хайде с нази да дойдеш, на Стамбул да те заведем. Не мога с вази да дойда, аз имам любе Стояна. За него ще се оженя, че сме се лика и прилика. Да, юнаците грабнали Янка и я направили ханъм. Какви са традициите при годеж, при сватба тук при вас? Традициите са много. Те са, за всеки район си са отделно. Скоро мъжихме внучката с всички обичаи, с вземане на булката. Пяхме на вратата, ние я пущахме. Надолу гледа и зетюлю, че ще да видиш булче под було. Пари дават да може да влезнат в къщи. Ред други обичаи. Чииз. Всичко както си. Чииз вече няма. Не пожелаха. Не пожелаха, да. Така, дай това е тук да сложим. Значи след първата кора се слага мазнина, отново мас, топена. Обилно. Обилно. Само чечицата да взема.
втората кора. Отгоре трябва да се сложи. Отгоре се налага, но преди това се слага малко брашънци. И така с всичките. С всичките, да. Чакаме втората. От кога има сведения за вашето село и защо Белица? Значи, сведенията, които имаме, са от дядо Златан, който почина на преклонна възраст. Има и книга издадена за Белица. Значи, от около 1806 година датира създаването на селото, което е било в горната страна, така нареченото градище, местност градището. Чално, как се казва, се Сърткю или... Сърткю. Сърткю. Сърткю се казва, Сърткю. Старото селище. Колко жители сте? Около 250 жители преобладават сега в Белица. Било е доста голямо, но... Към големия град. Да, да. Са се изнесли хората. И отново слагаме мазнина. Разнасяме с четката. Кори вече са разточени. Какво следва? Сега трябва да ги разточим още веднъж на по-голяма кора. Пак да я намажем с мазнината и сиренцето отгоре. Завиваме и първата врътка в тавата слагаме. Така. Сега, чакай да не залепне. На третата кора не слагате мазнина? Не. След като я разточиме, тогава мазнината и сиренцето. Да стане голяма кората сега. Само още веднъж за нашите зрители да кажете как се нарича тази масичка ли? Това е синия. Това, дето го махнахме, е кръга. Това е точилката. И това е огрибката. Синията на времето около нея са сядали. Да, на земята седнали всички около синията. Нямало е маси и столове да сядат. Тя няма се побери в... Такива сини имаше почти във всяка къща. И ние вече ние ползваме, имаме си механа и там събираме такива стари неща от миналото. Историята. Да. Синиите като реликви вече. И ползваме в музеите. Механите. Ако искаш вече стига, не може да се побира вече на синията. Айде с мазнината. Сега слагаме още по-обилно от мазнината. Това вече е завършеният вид на голямата кора. Казахте, че на времето така се е замесвало, за да има повече храна за цялото семейство. От колко члена е било едно семейство, родовете, колко рода е имало тук?
Нашето семейство беше почти едно от най-големите в по мое време, когато аз отидах снаха. Бяхме 9 човек. И нали, за да се наедат, всички трябва да правим голяма баницата. Родове има много дете са в селото разни. Ма, вече накрая станаха само възрастни хора, младите. Няма работа за тях. Тук... Айде сега да... Започваме да осукваме. По същия начин започвам с другите три парчета. Разточват се, намазват се солю, поръсват се с брашно. Да. Същата процедура. Да, последната. Пак разточваме трите кори, слагаме мазинката и сиренцето. И колко време се пече във фурна? Ами, трябва да втаса поне 30 минути да на парата и после... Да. И после за 20 на минути сигурно ще стане. В загрята фурна ли се пече? Фурна, там до 200 градуса. Загряваме и слагаме и печем. А, преди това я намазваме с жълтък. Готови са и вторите три кори. Да, сега ще ги разточим, да стане голяма кората. Слагаме сиренцето и пак навиваме. Другия вариант на тая баница може да се нарежи като пънчета в тавата. Като се завие сега голямата кора, без да се осуква, може да се нарежи под формата на пънчета, да се наредят едно от друго и пак се поставя така да втасва. Да, като бъдете. Да, точно, точно, да. Вариантите са много вече въображение. Да. Едно време нашите баби и майки са имали наистина богата фантазия, сега доразвиваме. Точно, да. Но може би тайната е в замесването, в съставките и в замесването. Да. И дозата любов. Именно. Малко по-малко. По-малко сега, да. Вече много да не става. Стих, стих, стих. Айде. След като поставихме корите в тавата, значи поставя се в съд с, върху съд с гореща вода и отново е
пренасеме на огнището, където трябва да удвои обема си, след което ще я намажем с жълтък и олио и я слагаме да я печем в предварително загрята фурна. Баницата вече много хубаво в таса изпълни тавата. Да, да. Баницата е вече втасана и следва да я намажем с разбития жълтък с олио. Фурната е загрята ли? Предварително загрята е фурната. Доста се е надигнала. Да. Изпълнила е глубоката тава. Наистина е направена с любов и смерак, както се казва. Сега да се изпече, хубаво да се зачерви. И слагаме вече в предварително загрята фурна. Баницата вече е опечена. Много е хубава. Станала, надигнала се, зачервила се и може всички, които са любители на това кулинарно предаване, да се запишат рецептата, да се я направят. Предполагам, че и вкусовите и качества не са лоши. Благодарите много добра. Благодарим ви много за това участие. Надявам се, че нашите зрители ще останат доволни. Запишете си рецепта. Уркузум баница. Необходими продукти. За тестото. 1 кг брашно. Мая 1 купче. 5 броя яйца. Свинска мас 200 грама. Сол на вкус. Захар 1 щипка. Оцет 1 супена лъжица. Вода 500 мл. За плънката. Сирене 300-400 грама. За намазване 2 жълтъка. В 2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-то издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Уважаеми зрители, продължаваме със следващата интересна рецепта, която ни представят жените тук в село Белица. Част от тестото, което остана от баницата, сега ще бъде използвано за... За катмери и гюзлемета. Тях ще ни ги направите. Да се представите. Мая Христина Василева Бояджиева. Златка Власакова. И Олга Петрова Трънлева. Какво е важно да се знае при приготвянето на тези закуски или как да ги наречем? Ами това е да, като закуска се използва, баничка, както закусваме. Разделяме тестото на топчета, разточваме ги, главното е да се разточи хубаво и после да се прихвърля там сиренцето с мазнинката, да се изпече хубаво и е готово за ядене, да станат хрупкави. Каква е разликата между катмер и гюзлеме? Ами катмера е само с мазнинка, без сирене, а гюзлемето е с, като плик го правим с сиренце вътре. Важно е да отбележим, че и двете се пекат на сач. И двете се пекат на сач. Ами добре, нека да започнем. И с огрибката се госпожата ще ги обръща, да се зачервят. Сега? Така, сега разделяме тестото.
рецепта на колко години е? От кога я знаете? На много. А местна ли е или откъде идва? Гюзлеметата почти навсякъде ги правят, а пък катмерите изглежда са тук местни. Защото аз съм от Ивайловградския край и там не са познати толкова, нали, по-друг вид баници правят. И може да се каже, че са местни. Аз искам да ви попитам, виждам, нали, носите, имате и пендари. Да. На времето богат край ли е? Как са се носили момите тук? Какви накити? Всякакви имало. Имало е и по-богати, и по-бедни. Които са били богати, са имали цели пръчки салтани с злато. А пък, които са били по-бедни, с една. Една паричка, така по-голяма, и на синжирче. Всеки дневно ли са се носили или само по празници са се слагали накитите? И по празници, обикновено по празници са слагали. Така. А какви хора тук са се играели? Знаете ли? Местни хора. И местни хора, тук правото хоро. Еленино хоро, Пайдушко хоро. Всякакви. Правото хоро си е тракийското хоро и то се е играло по хармани навсякъде. Почти в целия район тук. Тракийски хора, да. Всяка неделя, всеки празник хората са се събирали и са играли хора. Тогава... Така, такива са били тържествата. Колко голямо трябва да се разтълчи тази кора? Колкото по-голямо, по-хубаво, по-добре. Да ни кажете как се подготвя сача? Сача предварително трябва да се загрее на печката. Подмазва се, може само с жълтък, може и с мазнина. И когато е достатъчно загрят, се слагат катмерите или гюзлеметът. И се пекат. Това е гюзлемето. Да казвате какво правите докато? Ми намазваме мазнината с лъжицата малко по-неравномерно. Става. Обилно ли трябва да е намазано? Ами, не много. И сега натрошаваме сиренето. Правите ли си домашно сирене тук? Ами, който има животни, прави. На времето почти всяка къща е имала. Ние доскоро имахме, ама сега вече нямаме. Като сложим сиренето. На всяко загъване ли се слага? Ами, така да... Да не става сухо вътре. Малко. Вие казахте, че сте си правили сирене. Да, майка ми. Тя е майсторка на сиренето. Какво за сирене правиш? Тя сега ще не е. Ние сме и дъщеря, както те са снаха и, да, и свекърва, ние сме майка и дъщеря. И така, предаваме си кой каквото знае. Аз съм го научила от майките, от свекървите, от лелите, от по-възрастните. Втората кора е готова. Това е за катмир. Само с мазнина. Намазваме коричката с мазнина. Обилно ли трябва обилно, да... Не много обилно, кой както обича. Някой може да иска по-обилно, друг по-посно. И като е вече готова, я завиваме и сега ще видим. Завиваме я като баницата. А така да стане много. Като обряче. И така и вече е готово. Не е готово, полуготово. Трябва да постои малко. Трябва да постои, да се стегне. Е, няма време кога да чакаме, ще го разточваме. Да, разточва се още едно.
В момента гюзлимето вече е готово за обръщане. Запекло се от единия край, от долния край и сега ще го обърнем. Запечено, зачервено е. С хубав, приятен кафяв цвят. И сега ще почакаме от другия край да се изпече. И след това го намазваме с мазнина. Да умекне. С масло, мас. Да, може масло и мас. Става по-вкусно с масло, но едно време се е мажало с мас. С какво се е хафва? С кисело мляко, предполагам? С кисело мляко, компот, кой каквото желае. Вече извадихме гюзлимето, ще сложим катмера. Взимаме и хоп! Слагаме на сач, който е загрял. Намазали сме го с кромит лук, да не залепва катмера. И сега ще чакаме да се запече. Готово ли е вече? Да, катмера вече е готов и може да го извадим. Така. Сега трябва да го намажем с масло. Чупарът. Така, мажа се малко масло. Само от единия. Да, от единия край е достатъчно. И вече гюзлимето и катмера са готови за ядене. Уважаеми зрители, надяваме се, че привлякохме вниманието ви с тези две рецепти от село Белица. Сега остава да си запишете рецептите и да си ги приготвите у дома. Катмери. Необходими продукти. Брашно около 600 грама. Мая половин купче. Свинска мас 100 грама. Сол 1 щипка. Хладка вода 400 мл. Масло за намазване. Гюзлеме. За тестото. Брашно около 600 грама. Мая половин купче. Сол 1 щипка. Хладка вода 400 мл. Масло за намазване. За плънката сирене около 300 грама.